на факултета по класическа и нови филологии. Използвам случая да благодаря отново на деканското ръководство на факултета и в частност на професор Димитър Веселинов за възможността, която дава на студентите да вземат участие в един форум, който по принцип се приема, че е с малко по-високо ниво, колкото подобава за един студент. Но въпреки това, отново имаме тази възможност да вземем участие. В тази студентска секция предстои да чуем общо 4 доклада със следните заглавия. Разбира се, те ще бъдат припомнени непосредствено преди това, преди всеки един от докладите. Димитър Драгнев, Рим в турбите на секстор Персий на Джовани Пасколи, колегата Елина Боева от 4-ти курс класическа филология за Кату и числата, колегата Вероника Тонева от 3-ти курс класическа филология, многоликият образ на луперкалите, колегата Антон Константин Орош от 3-ти курс класическа филология, рецепция на две антични реали в нацистска Германия. Към нас може да се присъедини колегата доктор Невена Кранова от катедрата по класическа филология, чийто ангажимент възникнал между изработването на програмата и настоящата конференция, не позволи да прочете своя доклад. В рамките на сутрешната сесия, затова тя ще дойде като пети участник. Нашата работа трябва да приключи малко след 15:30 часа. Регламентът, мисля, че ви е известен, но все пак да припомня, 15 минути, аз ще следя времето, така че да не се чувства някой ощетен в последствие. Разбира се, не е, че планове да не бъдат объркани, защото ясно, че всеки има ангажименти. Предлагам също така, както се установи в сутрешната сесия, ако има някакви въпроси, те да бъдат задавани след всеки доклад, така че да не се губи нишката, която вече е започната. Разбира се, въпроси също в рамките на някакво ограничено количество от време, така че да не губим време. Мисля, че можем да започнем с първия доклад, който аз трябва да представя, ако някой не ме познава. Казвам се Димитър Дернев и съм студент трети курс специалност класическа филология. Темата на моя доклад е озаглавена Рим в творбите на Секс Проперци и на Джовани Пасколи. Раздал съм ви хендаути, да дадете на хората, които седнете. И така, настоящият доклад има за цел да представи един топос римската и италианската литература, този за вечния град Рим, през погледа на двама поети, отдалечени помежду си във времето от 19 век, от първи век. 19 или може би всъщност 20 века, значи във времето от първи век преди Христа до 19 век след Христа. Но тези двама поети са близки по темите, за които пишат, по поетическите си техники и не на последно място по езика, на който творят, именно латинския език. Тук ще представя накратко две забележителни творби от тези двама поети, които са свързани с града Рим. Разбира се, тук няма как да се впусна в рамките на тези 15 минути в някакви по-задълбочени
изследвания, но се надявам, че по-късно в текста, който ще бъде публикуван, ще мога да разширя някои от своите разсъждения. И така, това го няколко думи за двамата поети. Секст Авреди Проперци, така е пълното му име, е роден около 50-та година преди Христа в областта Пиценум, или по-точно град Асизиум, както се казва на латински, днешния град Асизи в Италия. Като млад мъж, той отива в Рим и скоро, вече при управлението на Октавиан Август, успява да се присъедини към общността на поетите около меценат, където се сприятелява с Вергилий. От 25-та година преди Христа до смъртта си през 15-та година преди Христа публикува 4 книги стихотворения, заглавени елегии по името на размера, в който са написани елегически дистиховки, която е античната традиция за заглавяване на творбите, и с които елегии той се нарежда редом до Овиди и Тибул сред най-големите римски елегици. Най-широко застъпената тема в неговите творби е любовта на поета към любимата Цинтия или Хостия, а четвъртата и последната, и последна книга от елегите е посветена на града Рим. Това беше за Проперци. Джовани Плацидо Агустино Пасколи, както е неговото име, е роден през 1855 година в Сан Мауро, област Емилия Романия, Северна Италия, а умира през 1912 година. Завършва антична литература в Болония под ръководството на знаменития италиански поет и нобелист Джозуе Кардучи, когато по-късно наследява като професор. Утвърждава се като един от забележителните представители на декадентизма в Италия, известен и се признат още приживе както с стиховете си на италиански език, така и с впечатляващите си творби на латински език, с които печели редица международни награди. Темата за града Рим и неговата вечност, неговото величие от световен мащаб, което е успял да изведе града до световно господство, става изключително актуална през епохата на Август. Императорът и неговите приближени задават тона, в който поетите и писателите на епохата трябва да облекат идеите на принципата. Така са създадени едни от най-забележителните произведения на римската литература. На първо място Вергилиевата Енеида и Апурбеконите на писателя Тит Ливий. И двете произведения по неповторим начин, далеч надхвърляш обикновеното литературяване на политически идеи, е пресъздадено митичното начало на града. Има предвид Енеидата и Апурбеконите. В същото време Марк Теренци и Варон прави научните си разработи, в които се опитва да изследва това легендарно минало. Проперци, нашия поет, също се вписва в този контекст, но докато Вергилий и Тит Ливий търсят своите примери у Омер и Тукидид, нашият поет ги намира в елинистическата поезия на Калимах. Напълно в духа на Александрийската епоха и подражавайки на Калимах, Проперци се взема да изследва причините, или както се казва на старогръцки Айтия, на нещата, и това най-ярко се вижда в четвъртата книга от елегите, в която, както казахме, първите шест са тъй наречените елегия романе, чието теми са съответно града Рим, герой от митологията Вертум, Аретуза, също митологически герой, Терпея, небезизвестната, нещо по-странно, една сводница на име Акантида, битката и шестата е на тема битката при Анциум. Най-забележителната от тези римски елегии е безспорно първата, озаглавена от изследователите Дело Вероми или за града Рим. В рамките на 150 стиха поетът разказва за причините, т.е. за най-раната история на Рим, за неговото възникване, както и за основанията, именно той, именно поетът Проперци, да пише поезия. Така с четвъртата книга се затваря започнатото от първата книга, в която става дума за любовта му, любовта на поета, т.е. Амор, към въпросната Цинтия. А тук се говори за града Рим или Рома, което представлява една пълна анаграма на Римето. Амор, като го прочетем наобратно, става Рома. Но за тези свещени имена на Рим ще стане дума малко по-нататък.
Още първите стихове звучат актуално в духа на тогавашната традиция, като пряко кореспондират с произведенията на Овидий и Вергилий. Това, което може да видите в хендаута. Стихове от 1 до 56 представляват един умело композиран синтез на произхода на римляните и първите години от съществуването на града. Бихме казали един поетичен преразказ на първата книга на Тит Ливий, която към този момент току-що е била създадена. Поетът започва с обръщение към един имагинерен пътник, на когото той разказва как това, което е било само полис ет херба, т.е. само хълмове и треви, се е превърнало в максима Рома. Двама основни герои, разбира се, на първо място от пряницата Еней, както и аркадецът Евандър, са споменати още от началото, вече 9 и 10 стих, което говори за Ромул и Зерен и за самото основаване на града. След това Проперций преминава към възхвалата на римските нрави и изборява основите, върху които според него се държи града Три. Следва едно традиционно описание на величието на града. Изборени са важни културни реалии, на които според което отговарят съответните устои, като например хълмовете Палатин и Капитоли, които са първите хълмове, които влизат в очертанията на Рим. Това, за което е именно земята, на която се гради Рим. След това храмът на Юпитер Капитолийски, разбира се, т.е. религията, река Тибър, търговията и морското господство, а след това курията и рострията, които са символи на уникалното римско държавно устройство и на свободата на гражданите, с които, разбира се, римляните са се гордели много. Голяма част от описанието включва различните празници, които са установени в Рим още от древни времена, а именно Луструма, който се провежда на всеки 5 години, Палилия, празниците на Веста, която има също много голямо значение за града, и основните жертвоприношения, разбира се, и небезизвестните луперкали, за които ще имаме доклад съвсем след малко. Проследяват се и войните, водени от Ромул и неговите наследници. Това са битките срещу Гави, Пренест, Албалонга, Фидене, т.е. това са все градове, които вече не съществуват, защото са унищожени от града Рим. Историческият преглед завършва с твърдението, отново приведено експлицитно от Тит Ливий в неговия предговор, че старите римляни са били далеч по-добри в морално отношение от сегашните, които се сърмуват от своя происход. Това са стихове 37 и 38. Или Нил Патерион, Низиномен Хабето, Манус Алумнус. Сан Винис Алтрицем, Нун Подете се Лупан. Т.е. римлянина вече се срамува, че неговата майка-хранителка, Алтриц или Алма Матер, е всъщност една вълчица. С тези стихове се извърша плавен преход към следващата част, която детайлно е описан происходът на императора Октавиан Август чрез неговия баща по осиновяване Юлий Цезар от сина на Еней, Асканий Юл. По това време този происход вече е един утвърден от Вергилий Тит Ливий топос. Да, повтарям се, но и Проперций също е повторил тези неща. Пък и Енеидата е създадена само няколко години преди тази елегия. Преведени са и двете най-важни пророчества за основаването на града. Това на Кумската сигила и това на Касандра, чрез което още веднъж се затвърждава връзката между Гърция и Рим и се обосновава завладяването на Елада и Мала Азия от римляните, които сякаш се връщат към мястото на своя происход. След това се преминава към кулминацията на творбата, в която Проперций се обръща първо към вълчицата, от чието мляко са се издигнали такива стени. Виждате стихове 55 и 56, които поетът ще се опита да опише с благочестив стих. Тук той призовава Бак да го вдъхнови за това дело, така че той да може да стане един римски калимар. Заявката е напълно директна, казва се, че той иска да стане един Романус Калимахус. Следва и знаменитото четиристишие от 67 до 67 до 70 стих, което също е в
вашия хендаут, в което той се обръща направо към града и неговите граждани, с чиято помощ той трябва да опише взаимодействията и старите имена на местата, за да изгради една поетическа свещена история на Рим, вероятно подобна на Овидиевите фасти, която ще го издигне на пиедестал сред поетите. След това, в останалата половина на творбата, стихове 77-150, Пропекция утвърждава себе си като един истински вапес, който в противоположност на лъжливите астролози, които търсят само парите, може да възпее каквото му заръча божественото вдъхновение. Самата първа елегия и останалите пет римски елегии могат да се смятат за част от описания от Пропекция цикъл, а дали той е замислил нещо повече от това, тъй като той умира още в същата година, която те са публикувани, може само да се предполага. И така, до тук за Пропекции, сега да видим какво е сътворил Джовани Паскули почти 20 века след него. Творбата на Джовани Паскули, Hymnus in Rome, т.е. химн към града Рим, е написана през 1911 година, само една година преди смъртта на поета. По повод тържествата за рождения ден на града, 21 април, през същата година. Тогава в цяла Италия се провеждат всенародни чествания по повод 50-годишнята от обединението на Италия. С него той спечел сребърния медал на конкурса по този повод, като златен не е присъден и в последствие издава творбата заедно с италиански превод, с неговия личен италиански превод, заедно с и с не по-малко забележителния Hymnus in Taurinus, т.е. химн към града Торино. И също и неговия италиански превод, този химн. Hymnus in Romam се състои от 444 стиха в хекзаметър, но не е разделена на по-малки откъси, както прави Паскули в други свои труби. Въпреки това, освен пролога, могат да се открият 23 по-малки епизода, всички свързани най-вече от митологизираната история, ранна история на града. Не липсват обаче такива, които представят истории от времето след Христа. Самият пролог задава възвишения тон на цялостната поема, характерен и въобще за поемите на Паскули, чиято тема е свързана с античността. Той започва с легендата за трите имена на града, срещана отново и други негови произведения. Тук веднага можем да забележим приликата с Пропекции в стихове 7 и 8, в което се казва, ще го прочета не както е в хекзаметър. О Амор, о Вере дикант инвикте, казас кви агрестес колис ад квиидем магес еквора курис. Тоест, още в първите стихове се казва това възвишено име Амор, за което стана дума и преди малко. И този Амор, който не знае Рим, е свързан с този Амор, който не знае граници и със своята сила, с тази сила на любовта, стига до най-далечни места. Разбира се, това е една любов в един по-мистичен смисъл. Другото свещено име Флора, което се употребява по време на свещени обичаи, също е свързано с вечния цъфтеж, като символ на вечния град, но Паскули разглежда легендата, свързана с това име към края на творбата. Както и в творбата на Пропекции, тук се проследява историята на града още от самото му начало и сред първите споменати е Палан, сина на Акадица Евандър, за който разказва и античния поет. След това се проследява самото основаване на града, съобразно античната традиция, началото на строежа на града на Палатина от самия Ромул. Отново са приведени пророчества, споменават се важни персонажи като Кастор и Полукс, както и Вирго Весталис Максима, служителката на богинята Веста. Представени са, освен имперската история, освен император Марк Аврелий, представени папа Бонифаций VIII, който е един от забележителните папи с това, че се опитал да установи една, бихме казали, тиранична диспотия над своите поданици, тъй като той имал, разбира се, една светска власт.
С това Пасхали се прехвърля към темата за навлизането на християнството в града и борбата му с другите божества, които в крайна сметка са изтласкани в подземията на града. След това обаче идва нападението и опустошението на града от варварите и Рим е напуснат от своите жители. За тях поетът се ползва от по всяка вероятност от средновековни текстове за тези сведения. Тук италианският поет се завръща към темата за Флора, която идва в града и разпръсква живителните сили над него, за да го възстанови след това нашествие на варварите. След припомнянето на още един античен мит, свързан с Палан, поемата завършва с епилог, сравняващ Рим с фактата на живота, която никога няма да угасне. Това са стихове 433-44, които са също в нашия хендаун. Сега няма възможност да ги прочетем. Но може да видите забележителната сила на стиховете на Пасхали, които са такова сътворени през 20 век на латински език. Така в началото на 20 век Джовани Пасхали създава една внушителна поетична възхвала на Рим, каквато всъщност до тогава липсва експлицитно в подобна форма в античната римска литература. С изкуството си да предаде личния драматизъм на персонажите, участващи в дадено историческо събитие, той успява да докаже величието на града. Творбата на Пасхали не отстъпва по никакъв начин на стиховете на Вергилий и Овидий. Той впряга цялата сила и красота на латински език, за да развие своята тема. Липси употребата на редки дублетни и поетични форми и на нетипични иначе думи, които се употребяват от класиците на римската поезия. Подобно на Проперци, Пасхали също на някакви пъти се обръща към персонифицирания град. Това са стихове 229-230. Сала Рома Потенс, Фрегисти Вомере Терес, от Плацидис Демум Гаудерет, Думус Аристис. С това достише, поетът символично взима евангелската метафора за сирача и семето, за да предаде средновековното и ренесансово сващане на трансформирането на светската власт на Рим, духовна и превръщането на града в духовен център на света, който разпространява християнството и неговите ценности. Завършвам. При детайлен прочит на двете тропи могат да бъдат установени редица други предики между текстовете на Проперция и на Пасхали. Важното е, което трябва да отбележим тук, е, че с този знаменит хим към Рим, както и с другите свои тропи, Джовани Пасхали се нарежда редом до античните римски поети сред големите имена на творците на литературни текстове на латински език. Неговото наследство е важна част от тази литературна традиция, която е непрекъсната още от 3 век преди Христа, така и до наши дни, и бихме казали жива като вечния град Рим. Благодаря. Въпроси, заповядайте. Ако няма, може да заповяда колегата Елина Боева, 4-ти курс, специалност класическа филология, с нейната тема Като и числа. Аз се извинявам като начало, че нямам достатъчно хендаути, защото не очаквах толкова такъв интерес. Но колкото има, да си ги поделите по някакъв начин.